в началото, да речем преди 96-та година, когато основахме партията, се събирахме около 10 на 15-20 човека, пихме вино, добри приятели, на добра приказка и оттам нататък 96-та година, когато се говореше за политика, много хора свързаха със създаването на партии и от дума на дума решихме, че и ние трябва да направим такава партия. Партия, която не трябва да се занимава с политика, защото политиката първо е мръсна работа, мръсна дума, мръсна работа. Тоест, тези, които имат властта, се опитват и не с малката лъжичка да черпат от властта, да се облагодетелстват, а те гребат от тая власт. И от тая гледна точка нашата партия решихме, че при всички положения трябва да се раздалечим от това ежедневие на политиците, че трябва да се граби. Решихме, че не трябва да участваме в политическия живот от тая гледна точка, да си останем хора, да се събираме като хора на масата и навсякъде, където сме се събрали и в крайна сметка да сме близки приятели и хора и така нататък. Да пиеме по една глътка, по 2-3, който колко обича вино, хубаво вино, да споделяме мислите, че виното е Божието питие и оттам нататък да провеждаме тази политика на сближаване, на братство, на сговор и така нататък. Какво значи? Значи, всяка година се пише какви събития е осъществила винната партия. Там изпадна нещо, няма значение. Ето я, 96-та година. Началото. И така нататък. Ето, тук вижте, снимите. По-нататък за следващите години. 97 и така нататък. Ще стана да ме трябва да е съвсем внимателно, леко и всичко. Така, това е на винната партия. А обикновено, когато провеждаме конгреси, тръгват трите знамена. Европа, България и така нататък. Който не пие, корен да го свие. Който не пие, корен да го свие. Направете сметка. Нема повече да ви. Аз така казвам Антон Димитров, уредник съм на Музея на виното в Мелник. От кога съществува Музея на виното и каква е Музея на виното отваря врати декември месец 2013 година и като идеята на музея, гостите, които идват да се запознаят както и с историята на Мелник, така и с засаждането, култивирането на лозата и направата на вино и ракия. А музеят е държавен или частен? Частен е музея. Тоест държавата няма роля в това? Няма никаква роля държавата, целият комплекс е частен. Има с хотелска част и ресторант отваря. Супер. А дали може да ни разкажете накратко историята на мелнишкото вино? Какво е специално? Че в Мелник са се правили вина още по времето на траките, когато е създадено селището. Това е около 3 века преди Христа. Като местното население, които са живяли тук, са населявали тези земи, това са били тракийското племе Меди, от което племе произхожда и Спартак. И не случайно в Сандански в началото е паметника на Спартак, този регион. И е бил продаден като роб. Има едно село близо до Сандански, казва се Склаве. И самото име си остава Склави, роби. Така се и селото. Най-голямата култура, производството на вино, което се вече разпростира по цяла Европа, е по времето на деспот Алексислав, племенника на цар Калоян. Той идва като независим владетел тук 1209 година и остава на власт 20 години до неговата смърт. Тогава вече се развиват занаятчийството, търговията, производството на вина и той издава указ, разрешение на всеки един производител търговец на вино. Спокойно може да търгува с мелнишкото вино по цяла Европа. И доколкото знам, мелнишките търговци са ходили по цяла Европа, наистина? Навсякъде, да. По цяла Европа са търгували с мелнишко вино.
Даже са идвали чак и от Азия, кервани с камили. Това е било пътя на Куприната. Те са идвали с керваните с камилите, носили са куприна, която са продавали тук. В Мелник също тогава е имало и работилница за обработка на куприна. А пък са купували от тук мелнишко вино. Това е бил единствения път през Мелник, който е свързвал Гърция или Беломорието, както казваме, с България. Мелнишкото вино е леко трапезно вино. То е широка мелнишка. А името идва от самите листа, защото са по-широки, по-голями от другите сортове грозде и оттам широка. И мелнишка, региона вече където се отглежда. А родината на този сорт е Сирия. Преди повече от 2000 години е пренесен по тези земи от римляните. И това е бил единствения регион на Балканите, където и почвата и климат са били благоприятни за отглеждането на този сорт, широката мелнишка. И от тогава до ден днешен този сорт се отглежда само тук. А също така са правени и опити да се отглежда и при другите части на страната, но без успех, понеже е топлолюбив сорт и обича песекливата почва, както е региона тук, а другите части на страната има години, зимите са по-студени и водата измръзва, не повече от 5-6 години. А това е може би най-старата къща на Балканите, която е запазена в този възрожденски стил. И това е Манолис Кордопулос, или Кордопуловата къща, както е. Тя е строена 1754 година от богат гръцки род Кордопулос, които са били най-голямите производители и търговци на вино в региона. Те са търгували с мелнишкото вино по цяла Европа. А последният е бил Манолис Кордопулос. И когато тук се освобождава вече региона 1912 година, а датата е 17 октомври за Мелнишкия край, тогава се казва, че е бил убит от турците, защото той е бил приятел и близък на Яне Сандански. Това са били изби за съхранение на виното. В древността виното са го съхранявали в глинени съдове делови, които са ги заравали в земята, както е във втората зала, средната снимка отляво може да я видите после. Понеже земята поддържа една средна температура между 12 и 14 градуса, която е най-добра за съхранение на вино. А векове след това, вече когато се изобретяват пък дървените бъчви, хората започват да копаят в земята изби, да съхраняват виното за по-дълго, пак заради същата температура. Носи името на моя дядо, който също се е казвал Григор и един от първите винари, които са произвеждали и са правили експорт на вино говоря за Гърция, тогава не е имало до там влак и са движили с кираджии, което значи кервани от мулета. Като на всеко муле са слагали по 100 литра в специални бъчвички, по 50 литра от двете страни на Самара. Ти може да си виждал такива, поне си от виногради. Аз съм ги виждал такива бъчвички и си е реализирал продукцията в 3 кръчми постоянни всяка година в град Солун. Като на едно пътуване е возил с 70 мулета 7 тона, 7 хиляди литра и около 20 тона е продавал всяка година. 3 курса е правил преди Коледа, веднага след Нова година и около края на януари. И на връщане е донасял сол, зехтин, маслини и риба паламут пушена и сушена. Сушена тогава е било. Или солена, може би, с което си е връзвал стопанската година. Тъй като широката мелнишка лозя в северна България въобще не озрява, а тук при нас озрява ноември месец и ако се случи лоша есен, дъжд, гроздето тръгва да се разваля и тогава се е командвало с замах, казва се да се направи сорт, който да озрява по-рано и широката мелнишка лоза е хибрид между широка мелнишка лоза майка и вече не толкова известния френски сорт Валдиге. И се получава този прекрасен сорт грозде. Мелник 55. Иначе са изкопани
малко над 800 кубика земя от един човек за 180 дни. Открихме само една костенурка. Казаха, че е минимум на 4000 години, тъй като според геолозите, преди да избухне вулкана Кожух, сега местността Лупите, това е било дъно на сладководно езеро или нещо такова, и след изригването се нагъва по този начин. И за това според мен и виното тук е много хубаво, тъй като в земята и отвънка виждате едни по-червеникави камъни, те са от вулкана. Мечтите не спират, те бликат една след друга. Въпросът е да оцелиш правилния момент, да се качиш на вълната, на хубавата реколта, на здравото грозде, това, което може да ти даде база за по-така смели творчески планове. Имаме и от по-сложните вина, по-философски, там където можем да говорим с часове наред. Имаме и така, както казах, нали, сортовите вина, от които може да се започне така наречено преподаване и да се казва, ето това е типично за региона, това е Керацура, това е Сандански мискет, това е Мелник 55 и запознавайки се с него в чистата му форма, да бъдем по-лесно разбрани. Българското вино има облик, има характер, има лице. Просто това лице трябва да изгрее и на световния пазар, там където чисто маркетингово трябва да се случат редица неща, за да възвърнем позициите, които сме имали преди 30-40 години. Да не забравяме, че сме били 4-5 по износ на вино, това, което в момента не можем и да мечтаем да си върнем като позиции, но с постоянство и с качество при вината някой ден. Отново. Веднага разказвам за етимологията. Синтика, нали, първата ти рефлексия на нещо синтетично, нещо изкуствено, нали така. Но като попиташ защо синтика и ти се обяснява, че тук са били двете основни тракийски племена – Меди и Синти. На 12 км от тук е древният град Хераклей Синтика. Разкопките първа все по-сериозни се правят там. Този цели регион Хераклей Синтика, стар гръцки град, е първото работно място на Александър Македонски. Филип II, нали, Александър Македонски е бил на 15-16 години и сега ще видим дали ставаш за управник, така, и го пращат тук. Това му е първото работно място. Говори се, че под тази сграда и под винарната има стара древна римска вила Рустика. И затова е много страшно и е big no-no да не копаем. Защото ако разкопаем и излезе нещо, и ще ни опаковат като на флонга и тогава вече си става страшно. На въпроса ти. Виното привлича, но по-скоро региона привлича. Нашите туристи за момента са привлечени по-скоро от региона и от уста на уста маркетинга, че при нас получават прекрасно обслужване. Това е което, а не толкова самото вино или самия ресторант. По-скоро е начинът, по който срещаме гостите си и поддържаме висока оценка в букинг. Но все още твърде много българи имат страх от бялата покривка. Ами какво го даваш? На менталитет.
начало поколение, на нежелание на човек да просперира, буквално Да опитва нови неща. да опитва да даде шанс, но той няма потребността. Духовността е... Ами сега вие ми обяснете за какво става въпрос. Родителите им работят, те седят по кафенетите. Няма висше образование, няма никакъв стаж. Интересно е за нашата изба да се каже, че тук са създадени едни от най-добрите български сортове. На повечето са на база на реликтовия сорт широка мелнишка лоза, отглеждан тук в региона от хилядолетия. Като мелник 1300, мелник 82, сандански мискет, мелнишки рубин. Но перлата в короната е мелник 55. Края на миналия век, началото на това беше доста занемарена. Държавата абдикира от тези дейности, не беше дофинансирана, бяха останали 4 човека, които да работят тук, но то едно, че нямаше и работа, другото, че не бяха взимали с месеци заплати и беше доста окаяно състояние. Съсипано, украдено едно дружество и се обяви за приватизация. Участвахме в приватизация. Държа да подчертая явен търг. На явен търг, касова, без ремедета, без бонове и така нататък. Явихме се, спечелихме търга и от 2003 година сме собственици на тази бивша комплексна опитна станция. Изгради се по европейска програма това предприятие, изгради се по европейска програма лозови масиви, друга европейска програма направихме за дооборудване и така нататък. Така че се стремиме да сме в крак в бранша и с усвояване на европейските средства с цел модернизиране на самото производство и по-висока конкурентност. Аз влезах в виното просто защото много обичах да пия вино, да чета за вино, да пътувам по изби и така нататък. Въобще е романтичната част на виното, което е с бъчви, с отлежаване, сахкане, охкане, боровинки, диви горски плодове и така нататък. Нали, много чупки в кръста и въобще сомелиерската част на виното. И всъщност, когато ходех за първ път, като дойдох в Дамянци, това беше пролетта на 98 година и се разхождам с двамата директори и с технолога. И аз питам къде държите виното и те ми показват една сграда, в която има резервуари. Аз казвам, това са стая. И те, да, резервуари, бетонови резервуари, стара френска кооперативна технология на френски кооперативи. И аз казвам, къде са ви бъчвите? Те ми нямаме бъчви. Гърлото на резервуара. Всъщност на горния етаж има едно такова. Това е всъщност горната част на долния резервуар. Аз заварих 95% пазар за наливно вино, 5% някъде вътрешен пазар на различни марки, част от които старите марки на Винпром, които са без собственик и съответно всеки ги продава и въпросната ценова конкуренция. Основно експорт, единия вариант е експорт на бутилирано вино, което е собственик на чужди търговски вериги, чрез посредник Bulgarian Vintners Company, което беше дъщерна на Vinipex, част от ДСО Винпром, т.е. не собствен пазар, ами просто Дамяница е била пълначка
Сейсбъри, Сейфуей и така нататък, и то на генеричните им етикети, примерно Кабарне от България. Тоест може да е Дамяница, може да е Асеноград и така нататък, без никакъв предвидим пазар. И едно единствено вино, което е със собствен етикет на Дамяница, това е Мелник 13, едно полусладко вино, което се изнася за Финландия. Всъщност единственият пазар така, с марка и с етикет на Дамяница беше въпросното вино Мелник 13. Всичко останало бяха всъщност чужди марки, които изцяло зависиш от търговеца, дали ще ги възложи на тебе или на някой друг. И трябва да има, нали, обща визия, че трябва да спре фалшификацията на вино, добавянето на вторични вина в продукта, постоянния опит да се свалят цени и така нататък. Това трябва да спре, за да може да се мине на един по-добър имидж. И съответно на малко по-висока цена, за да може да започнат да се връщат инвестициите. В момента в българското вино има свръхинвестиции и мисля, че общия резултат на сектора е негативен. Тоест, сектора не прави печалба, т.е. не може да му се върнат инвестициите. На практика единствената глътка въздух, която българската винена индустрия получава, е през субсидиите от Европейския съюз. Това просто не е надежно бъдеще. Много хора казват, липсва реклама. Аз казвам, че най-лесният начин да убиеш един недобър продукт е да налееш пари в реклама, тогава хората много по-бързо ще разберат, че този продукт не става и се откажат от него. Какво е вино? Ами виното е полезна храна с малко алкохол.